втори опит за начало на това видео. Днес е първото събитие на Sunny Community и имаме технически проблем. Да се надяваме, че това ще ни е проблема всъщност с техниката. Тук съм с Криси. И ретрограден Меркурий. Този ли част... То не е свърши ли ретроградния Меркурий? Не знам. Мен ме удари този път в техника много. Всичко спря да работи. Та днес ни е първото събитие. И ние много се вълнуваме. От една страна сме притеснени, от друга се вълнуваме. Събитието ще бъде в Калма студио, йога студио, в което живот и здраве ще преподавам скоро. Да, много съм щастлива, защото успяхме да съберем пълен капацитет на залата. И това, което предстои сега, е, че сме измислили супер яката програма с Криси, в която така направихме събитието, че все едно ние ще бъдем там и искаме на нас някой това да ни го направи. И сестра ми звъни, трябва да ходим да вземаме сокчета на Куинс, защото ни предоставят. Защото това е нещо, което от толкова много време искам да се случи. Чак не ми се вярва и толкова съм го чакала и ме е било страх. И знаете, ние днес ще си говорим и за страхове. Как всички си имаме ни такива неща, които на моменти направо ни гипсират и ни пречат да си следваме нашия път и да ходим напред. Пречи ни да правим нещата, които ни кара да се чувстваме пълноценни, пречи ни да си следваме мечтите, пречи ни по някой път да се развиваме, защото сме си в комфортната зона и ни е много такова едно мирно и... Ами няма да се повтарям, но съм щастлива, че съм тук, сред толкова много хора с... Криси, как се справихме? Ами всъщност беше много яко и Вики каза, че пускам много интересни шеги. И също такъв фидбек получих, че всъщност те ми се кефят, че... Разчупваш ли да? Да, че много го разчупваш. Това викам на нея и сега ще използвам тая дума, защото не ми пука, но точно като се сговня, като трябва да говоря нещо. И Криси пуска някаква шега, аз съм така, yes. Просто чил. Да, и двете са много горе, че тук има уникални момичета. Аз просто супер впечатлена. Мале, даже аз много... толкова яки, че аз си към, аз на тях какво ще им кажа и по едно време си към... Да, аз се притеснявах дали сме си подготвили добре нещата и дали ще ни стигнат нещата, които сме си написали, а пък ние дори не можахме да си го довършим, защото всеки имаше нещо да каже и това беше най-якото нещо. Да, аз си знах, че така ще случи, че просто сме жени и даже сега в момента е 9.40, трябва да стръгна в 9, това е 40 минути след събитието. Ние дори не водим, ние направим нищо, те просто направим хората, те си правят каквото си искат и е супер яко. И аз вкъщи ще говоря повече, защото не искам да задържаме жената, която е на рецепция, защото е много готина. А тя е в разговор също. Да, тя е в разговор, обаче да се събираме бъртакеще. И аз вкъщи ще ви говоря пак за страхове и как съм се и преборил този страх и че нямаше причина да се притеснявам и че беше супер яко. Да. И че толкова момичета ми казаха, че чака следващото събитие вече. И съм много щастлива, че го направихме и ти благодаря, защото не знам дали щях, смисъл... Стиши. Трябваха ми топки. Аз си бях топките. Да. Радвам се, но и аз наистина. Но ти благодаря, защото пък на мен ми трябваше генератор. Да, тук Human Design прожектор генератор. Да. Изтръпна ми ръката. Айде ще се говорим вкъщи. Чао, лека. Първото събитие вече е факт. Не знам колко съм успяла да ви обясня хубаво концепцията на Sunny Community в началото на видеото, тъй като беше навън, беше суматоха, бях развълнувана преди събитието. Но всъщност Sunny Community е една моя мечта, която е сбъдната, но в процес все още се случва това нещо, тъй като първото събитие е факт, но всъщност идеята на Sunny Community не е просто да се организират събития, а е с моя помощ и не само, и на много прекрасни жени да се, така, да се съберем едно малко общество от жени и момичета, които да си помагаме, да си бъдем взаимно полезни, да говорим на теми табу и да видим, че всяка една от нас най-вероятно преминава точно през същите неща, през които преминава и момичето до нея. И някакси ми се иска, освен в социалните медии, защото аз създавам едно съдържание, което достига до вас, но пък аз не мога да ви видя. Аз може би виждам ваши коментари, виждам профилите ви, виждам харесвания, но за мен това, което ми донесе събитието е, че всъщност аз успях наистина да се докосна до момичета,
на живо и да видя какви хора са, и това ми напълни сърцето. И каквото да си говорим, социал медиа е нещо, което може да бъде много хубав инструмент, но контактът на живо е нещо, което не може да се сравни с просто едно видео. И затова от вече 3 години много ми се искаше да започна да организирам такива събития. Аз не веднъж съм ви го споделила. Бях направила една страница още преди 3 години, Big Talks, която така и не реализирах тогава, защото явно не съм била готова, явно не е бил настъпил момента. И в последствие така се наредиха нещата в живота ми и моите интереси, че може би това нещо ме доведе до момента, в който усетих, че това е една голяма и моя нужда, тъй като, честно да ви кажа, това пътуване, което имах в Азия, може би ми щупи цялата матрица и започнах да не виждам смисъл в много от нещата, които съм правила до момента. Реших, че трябва да подредя ценностите си наново и всъщност осъзнах, че за мен е много важно наистина комуникацията на живо с хора и ми се иска точно тези хора, които най-много се докосват до мен през социалните медии, да имат възможността да дойдат и на живо, да се запознаем, за да може да има и